Добър ден на всички. Днес нашата пресконференция първо ще бъде осветена от отец Стоян. Моля дядо Стоян да извърши освещаване. Добър ден на всички братя и сестри. Чистит празник, днес е Кръстов ден, един хубав свят празник, който така да се събере на това място тук, да можем в този ден да измолим нашия Спасител Господ Исус Христос, втората Сина Света Троица, самия Господ, който ни помага нас християните и който ни обединява цялото православие в целия православен свят. И пак на днескашния свят празник на Кръстов ден, Светият кръст да помага на нас, българите и на Матушка Русия, да бъдем единни, единомислие, да бъдем едно сърце, една душа, един дух. Защото каквото си мечтаем и каквото си молим, дай Боже да не се сбъднем в нашите святи молитви, които си молим на нашия Святел Бог. За да може нашия Бог, Отец, да чуе нашата молитва на Свята Троица, защото днес имаме нужда много, ние българите имаме нужда от тази молитва. Да се обединим в едно, защото, както го знаете, това е известно на всички българи, че има ли православие, България ще е спасена. Няма ли православие, България е затъва. Позволиме ние, приятели на Русия и българите, България да затъне Русия. Ние ще бъдем винаги с рамо до рамо до наша братска Русия, защото ние сме братя. И по кръв, и по дух. Затова днеска ще се помолим накратко Светия кръст, самия Господ Исус, който беше пред 2000 години на Голгота разпънат от евреите, да му се помолим от сърце и душа, да благослови България и Русия. Господу помолим се, Господи помилуй, Святей Божи, Святей крепки, Свети безсмъртни помилуй нас, Святей Божи, Свети крепки, Свети безсмъртни помилуй нас, Свети Божи, Свети крепки, Свети безсмъртни помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, ние пресни веки веков, амин. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззакония наш. Свети, посети и исцели. Немощи наши ми Твой го ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне пресни веки веков, амин. Отче наш, иже си на небесах, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги нашим, яко же мы оставляем должником нам.